И здравейте, приятели! Аз съм Мазето и днес ще направя клип за това, кой съм аз в Drakensang, моят инвентар, как се бия и няколко други подробности. Да, сега започваме с моят инвентар. Ето го моят инвентар. Това е... Увеличил съм си го. Доста съм силен, как да кажа, поне за мене. Не съм, вижте, уникален съм. Някой съм ги боядисал, както виждате. Имам броня, птица от евент, бомба, ето. Няма да добре, айде ще използвам, само да ви покажа, ето и ще го върми. Имам смеха. Човека почва със смеето, вижте. Ето вижте. Ха-ха-ха, голям смях. Така, това е в общи линии. Ето, започваме състезанието. Сега ще видите как се бия. Да видите сега. Не бия кой знае колко демидж, но бързината ми, скорост на нападение, доста добра, да ви кажа. Ето вижте. Опаля. Съжалявам. Ето вижте. Основни щити, атаки в секунда. Добре са. Ето сега вижте. Няма слагам екстракт. И сега ще видите колко бързо убивам някой като този. И ето вижте, убихме го. Той, вижте, 38-ми, опитен легионер. Вижте, аз съм напреднал легионер в случая. Не съм висок ранг. Но той е голям левел, да е магиосник при това. Но виждате, че аз го убивам без никакви проблеми. Опалянка, чакай, да забравя така. И пак го убихме, приятели. Ето, видяхте как го убивам. И в общи линии това е, приятели. Видяхте инвентара ми, как се бия. И пишете коментари какво да правя, да знам с приятели, мобове, квестове, евенти, PvP, 5 vs 5, каквото решите. Пишете коментари, абонирайте се ако искате, ако ви е харесал клипа. И до другия път. Чао! Бърках тук.